Създаване на нов обект в Building Manager и добавяне на анализи в него. След като стартирате иконата на Building Manager, формата на програмата, в началото има само две страници: стартиране на програмата и помощ. От тук програмата предлага последната база данни, с която сте работили. Може от списъкът да изберете друга, или която вече сте ползвали, или с бутона да смените базата данни, като изберете напълно нова. BM база данни. След като сте готови с избора, натискате бутона за старт, натиснете тук. По принцип не се очаква да се сменя често базата данни. След включване към нея, програмата отваря нови страници: обекти, номенклатури, сервизни процедури и настройка. На първата страница обекти са бутоните за свързване с обектите в базата данни и за отваряне и създаване на нови обекти извън базата. Програмата помни последните обекти, с които сте работили, или избирате от списък на всички, които са добавени в базата. Създаването на нов обект, дали в база, дали в самостоятелна, като самостоятелен, става от бутоните от втория ред. Създаване на нов обект. Потвърдете създаването на обекта и въведете уникално име. Отваря се нов прозорец, който е основният за работа с обекта. Вляво ще бъде структурата на обекта, вдясно е PSD-то. Работи се главно в дясната таблица. На името на обекта ляв десен бутон на мишката, добавяне на подниво. Нивата помагат за по-лесното разглеждане на анализите и за правене на справки след това само на маркираната част от обекта, като може да маркирате или възли, или само анализи, каквото пожелаете. Няма ограничение в... Тук сега ще го променя, защото сгреших. Няма ограничение в нивата. Могат да бъдат по коти или по видове работа, ВК, ЕО и така нататък, както на вас ви е удобно да работите. От време на време записвайте. След като съм създала структурата или в етапа, в който съм готова, започвам да добавям анализи. Анализите могат да се вземат от няколко места. Едното е номенклатурата на операциите или анализите, бутонът О, като тук мога и да добавям нови и да редактирам, ако е необходимо. С бутона филтър за зареждане на операции избирам дали по име или по сборника или по индекс информацията, която ми е необходима. Не пиша всичко, защото не съм сигурна точно как е написано в базата данни. В момента има 32 478 записа, а сега в таблицата са останали 132 записа. Намирам това, което ми е необходимо. Ако искам да го разгледам, натискам бутона с синьото лъченце. Ако ме удовлетворява, изход, хващам го, само секунда да се види, хващам го и го добавям в дясно, в нивото, което ми е необходимо. То автоматично се добави в обекта. Ако не ме удовлетворява, намирам друго или редактирам с жълтата папка ресурсите, цените, мога да изтривам, ако е необходимо, или да добавям нови, или на този анализ, който съм намерила, правя нов от него с необходимите за мен данни. Освен от номенклатурата на операциите, мога да използвам анализи от синята книжка, която съдържа същите данни, подредени по друг начин. Отново мога да търся по име. Програмата предлага последно търсените данни. Мога да разгледам това, което е намерила, да видя къде е участвало, с какви количества и какви цени. Ако е било коригирано, да го разгледам с жълтата папка. Ако ме удовлетворява този анализ, хващам и пускам в нивото в обекта. Освен от номенклатурите, анализи могат да бъдат добавени и от други обекти, които вече сте създали. Първият вариант е от червената книжка, малка номенклатура. Програмата тук предлага да изберете някои от базовите ви обекти. В този няма нищо. Ето тук имам в този обект имам операции, материали, механизация, труд и услуги.
Всяка една от таблиците съдържа съответните ресурси, могат да бъдат разгледани. Това, което ми е достатъчно да го хвана и да го пусна в необходимото ниво, или от страница структура да взема направо възел и да го добавя в обекта приемник. Освен от базови, може да зарежда и самостоятелни обекти и да ползвате информацията от тях. Ето, в този самостоятелен обект добавям. Така, освен от номенклатурите, мога направо от формата на програмата да си отворя обекта, който ме интересува, да хвана и да добавя в нивото. След като съм готова, записвам изход. Обектът е вече в списъка на последно работените. Корекциите стават с ляв бутон на мишката, за да посоча за какво ще работя, десен бутон на мишката от менюто, или за анализите с двоен клик на името на самият анализ. Ще отваря формата на анализа. Тук мога да изтривам, добавям или коригирам. Изтриване ляв, десен бутон на мишката изтриване, добавяне от бутоните материали, механизация, полуфабрикати, труд и услуги, или от синята книжка за анализите, зелената книжка директно за всичките ресурси общо, червената книжка за вече създадени от мен обекти, ТНС, за книжките с ТНС-тата. Отново по аналогичен начин се отваря номенклатурата на съответния ресурс, намирам това, което ми е необходимо, хващам го и го добавям в анализа. Ако не ми харесва ляв, десен и изтриване, ако е необходимо да коригирам, се коригира 0,04, цените, допълнително проценти, могат и тук да се въведат, могат и в допълнително след това ще в друго видео се показва как да се въведат процентите. Приема и излиза. Щом ви свети този бутон в червено, в програмата има, в обекта има някакви корекции и за да видите актуалните цени, трябва да го натиснете. Актуалните стойности трябва да го натиснете. Това е началото на добавяне на обекти и работа с PSD-то.